да ги поздравим. Здравей! Дакс говори с момиче. Момиче? Иска да му е жена. Какво? Не казах това. Каза го с очите си. Удряме, удряме! Време е за... Сигурно мигрират. Миграция? Каква глупава идея. Добре, невъзможен си. Защото намерих сигурно място за нас ли? Искам да излизаме, да видим света. Какъв баща ще съм, ако застрашат децата си без причина, заради почивка на Карибите? Пропускам живота, защото те е страх да напуснеш езерото. Полета на живота им. Започваме! Проверка на опашките. Да. А сега крилата. Да. Да летим. Защо само ние летим натам? Какво е това място? Обещах приключение и това е точно каквото обещах. Какво е това? Декалоранж. Какво е декалоранж? Ти си с портокал отгоре. Мамо, да кацнем. Голяма си, направи го в небето. Имаме малка нужда. Това е гнусно. Птиците го правят в небето. Ако някой гледа отдолу. Никой не гледа отдолу. Казах ти, няма да кацаме. Няма начин да спираме. Наистина ли никой не гледа? Гуен Малард, действай или тръгваме без теб! Добре, добре. Патешки истории. Съвсем се изгубихме. Търсим пътя за Ямайка. Хайде, пиленца, насаме! Уоу, няма да летим през този капан на смърта! Стойте близо до мен и всичко ще е наред! Добре съм! Да, не, добре съм! Ще се справим! Пропусна, Рейс! Не стойте много близо. Тази Коледа в кината.